Привет на всички! Аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес, както сте разбрали вече от заглавието на това видео, ще ви покажа как да се направите една бърза, лесна и много вкусна баница с газирана вода. Ето и отблизо тази пухкава баница, много обемна, много приятна. Гарантирам ви, приятели, че всеки от вас може да приготвя в домашни условия и да зарадва своите близки и познати. След всичко казано от мен, нека да приемем към днешната рецепта баница с газирана вода. Тук наредени пред мен може да видите всички продукти за тази прекрасна баница. Пакет точени кури 400 грама, 6 яйца, 250-300 мл газирана вода, 200 грама кисело мляко, 300 грама крави сирене, 2 чайни лъжички сода. Както и видяхте, малко продукти, но ви гарантирам, че резултатът се заслужава. Както винаги, всички продукти и точни им грамажи за тази и за всяка една моя рецепта може да намерите долу в описанието. Първо в една купа слагам 3 яйца. Пукам жълтъците и леко разбивам с кълта. Към яйцата добавям 250 грама кисело мляко. Добавим солата, в случая 2 равни чайни ложечки сода. Разбъркам всичко да се смеси. Така получената смес, или както моята баба казваше, получената каша, оставим настрани. За тази рецепта използвам тъвичка, която е 30 см диаметър и около 5 см дълбока. И е време да започна среденето на баницата. Разтварям спагета с курите. Важно условие за тази рецепта е да не използвате тъвичка с незалепващо дъно. Защо? Ще разберете малко по-напред в видеото. Вземам една кора. Леко я намачквам. Ето по този начин. И както още казва, малко по-рошава. Завъртам тавата. Вземам втора кора. Слагам по същия начин. Малко по-рошава. Слагам от силенцето. Отново завъртам тавата и слагам трета кора. И слагам от плънката. Това е начин за подреждане в тази рецепта. Две кори слагаме от сиренето, трета кора слагаме от плънката. И редуваме по този начин, докато свършат корите, сиренето и плънката. Показвам още веднъж за всички вас, как се реди тази баница. Завъртам тавата, слагам една кора, малко по-рошава. Завъртам. Втора кора. Слагам от сиренцето. Завъртам. Трета кора. Слагам и последната кора. Притискам леко. Тук е момента да пуснем фурната да загрява. Аз съм пуснал моята на 180 градуса без вентилатор. Вземам един остър нож и разрязвам баницата. Как да разрежете баницата зависи изцяло от вас. Аз разрязвам ето по този начин. Така разрязаната баница заливам с 60 грама разтопено масло. Като е хубаво да заливате там, където са разрезите. Финално за заливката слагам 3 яйца в една купа. Пукам жълтъците и разбивам леко с една тел. Това е достатъчно. Към тях бавим 250-300 мл газирана вода. Както ви може да забележите, веднага се получи реакция между газираната вода и яйцата. Това е и търсен ефект от моя страна. Разбъркам леко. С така получената смес заливам баницата. Така подготвената вас баницата слагам в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 40 минути.
Както вече казах, печем в предварително загрята фурна на 180 градуса. Както си мога забележите, аз пека в долната част на фурната. Минали са около 40 минути. Време е да изваря баницата и видя как се е получила. Аз мисля, че се е получила разкошна, приятели. Добре се надигнала, приятен загар, просто разкошна. Времето от 40 минути, приятели, ползвайте го по-скоро като референция, а не като правило. Следете цвета на вашата баница и поне ще се ориентирате кога е готова. Тук при мен съм си приготвил 4 чашки, върху които ще обърна баницата. За да се запази обема на баницата, аз слагам върху 4 чашки. Вие ако нямате 4 такви чашки, може върху купички или всичко, което ще държи малко по-нависоко от кухненския плот баницата. Както сами може да забележите, баницата си седи издута, а не се сплесква. По този начин ще запазим обема й. И я покривам с една кърпа. Така покрита баница оставям хубаво да изсине, преди да я обърна, нарежа и да я опитам. По този начин ще запазя обема й и ще бъде много въздушна и много приятна за хапване. Накрая сме на това прекрасно видео, как да си приготвим една много пухкава и обемна баница с газирана вода в домашни условия. Надявам се, както винаги, видеото ви било полезно, да сте научили нещо ново. Ако е така, приятели, много ще ме зарадвате да харесате това видео, да оставите коментар долу в коментарите за какво искате да видите в моите бъдещи видеа и да споделите това видео с близки и познати в социалните мрежи. По този начин, само с 1-2 клика ми помагате изключително много, за което ви благодаря. Към тази баница съвсем спокойно може да добавите късмети и да направите част от вашата новогодишна трапеза. Това беше моето последно видео за тази 2023 година, приятели. Пожелавам ви една прекрасна нова година, пожелавам ви едно чудесно посрещане с близки и познати и ще се видим в следващите видеа от 2024 година.